أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में в миналия хутбе за Хазрат Усман разияллаху анху, за както стана мъченик, и разказах за лицемерите и как Хазрат Али разияллаху анху опитвал. И сега ще разказвам за Хазрат Али разияллаху анху. За това се обръщайки внимание към едно много важно нещо. Хаз Муслим Мауд разияллаху анху каза, че вие сте като последователите, затова искам, че да ви разказвам от историята как мусулманите имаха развод и какви неща бяха, заради които те бяха унищожавани. Затова да мислете тези неща дълбоко и новите хора да ги възпитавате, че с добър начин да ги възпитавате. Във времето на мусулман, който имаше развод, това не беше от последователите, които казват, че това беше от последователите. Това е измама за тях. Няма съмнение, срещу Али бяха много последователи и срещу Муавия също бяха. Но аз казвам, че основатели на този развод не бяха последователите. Тези хора, които по-късно дойдоха, на които не гледаха времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и не сядаха до него. Затова се обръщам вашето внимание към това, че давам начин да пазите от тези разводи. Тогава той беше в Кадиян, че елате в Кадиян и много пъти да елате в Кадиян, че вярата ви да бъде свежа и вие да имате страх от Бога. И да има силна връзка с Бога и с хилафът. И така ще има възпитанието ви. И така Бог ни е дал МТА и хората слушат проповеди в целия свят. И програмите хората гледат и слушат. Затова това за възпитанието много задължително, че освен това, че сами да четете книгите на обещания Масия алейхи салам, да имате една силна връзка с МТА. Особено за петичните проповеди, чрез МТА трябва да ги слушате. И да има силна връзка с и да има развитие и силна да стане тази връзка силна. Битката Джамал в традициите пишат,
че битката Бадър Джамал беше между Айша в 36 хиджри стана. Сад Айша, Хазрат Талха и Хазрат Зубайр бяха. Хазрат Айша в полето на битка тя се яздеше на една камила. Затова тази камила, заради тази камила и тази битката известна като джанге, битката Джамал. Хазрат Айша отиде за хаджлек в Мека, там тя била, че тя получи съобщението за новина за Осман, че стана мъченик. Когато тя се върна към Медина по пътя, мястото Сараф, Убайд бин Абу Салма и съобщи, че Осман стана мъченик. И Али стана халиф. И в Медина има безпорядък. И Айша пак се върна към Мека и тя приготви за хората да унищожава това безпорядък и за съмущението на Осман да вземат. Айша и Зубайр станаха глави. И много хора се събираха около тях и този караван към Басра отиде. Хазрат Али също отиде към Басра, гледайки, че този караван отива там. Пристигайки в Басра, Хазрат Айша и покани на хората на града да стана с нея. Много хора те участваха с Айша, но една група също гавърнер на Басра Усман прави бейт и така те имаха воюваха с един на друг. Али също пристигна до войската на Айша. От двете пъти искаха да има мир и там имаше успех. Но през нощта тази група, която участва за убиване на Усман, една част беше в войската на Али. Те нападнаха на войската на Айша и така започва битката. Айша беше на камила. Хората те взеха юздията на камила и така станаха мъченици. Али мисли, че Али мисли, че докато Айша е на камила, няма да спира битка. Той е заповядвал на хора, че убийте на тази камила, защото ще свърши така войната. Тогава един човек нападайки, той нападна на краката на камила и така той седне и войската на Али взе на всичките. И така хората на войската отидоха тук на там. Али каза, че онзи, който хвърли сабията си и ще затвори вратата, няма да ги убивате. И няма да вземете отмъщение и няма да вземете нещата на хората. И така хората починяваха на Али. Азайб бин Вам и Асталя станаха мъченици в тази битка. От Ибн Касир взехме тази част от историята, която той пише. Втория халиф разияллаху та'ала анху каза, че разказвайки, че същите хора, които бяха участвали в убиването на Усман, на Айша, те приготвяха на Айша, че тя да вземе отмъщението на кръвта на Усман и да прави джихад. И те така зови, тя така зови и предизвика на последователите да помагат на нея. И за Зубайр стана и Тала помогнаха на нея.
Али Айша, Тала и Зубер, така имаха война помежду си. За Тала и Зубер станаха в войската на Айша и Айша и Али и Айша воюваха помежду си. Тази битка е битката на Джамал. В началото Али, слушайки думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, не участва в битката, и той се кълни, че няма да воюва с Али и каза, че той не беше правилен. На друга страна, Талха, преди да стане почине, той също прави бейт на Али, преди разказах за това. Защото пише в традициите, че той беше ранен, един човек премина до него. Той пита, че ти от коя група си? Той каза, че аз съм от групата на Али. Тогава той давайки своята ръка на ръката на Али. И аз правя отново бейт на Али. За другите последователи решаваха, но Али не е правил мир, докато стана битката Сафин. Втория халиф повече каза, че Усман, че групата, които убиваха на него, те отидоха на различните места. В Арабия те обвиняваха на другите хора, когато те знаеха, че Али взе бейт от мусулманите. Така те обвиняваха на него и това беше правилно, че около него от убиването на хора, които убиваха на Усман, бяха няколко хора. Те имаха сила да обвиняват на Али. Тази група, която отиде към Мека, те приготвяха на Айша да вземе отмъщението на кръвта на Усман да прави джихад. Затова тя зови за това и тя вика на последователи да помагат на нея. За Тала и Зубер правиха бейт на Али за това условие, че той много бързо ще вземе отмъщението на от хората. Но те приготвяха за, че скоро ще вземат това. Али мисли, че когато системата във всичките полета ще стане правилно, тогава ще се обръщаме, които убиваха на Усман. Първо, да защитаваме на исляма. За убиването на хора, ще ги наказваме после. И така имаше разногласие, кои убиваха тези хора, които най-първо отидоха при Али и казваха за разногласие в исляма. Али не знае, че те са основателите на развода. Другите хора се съмняваха на тях. Али нямаше съмнение за тези хора. Заради този разногласие Тала и Зубер мислиха, че Али не изпълнява обещанието си, защото те правиха без условието и Али не изпълни това условие. Те така мислиха. Така те мислиха, че те са извън бейта. Когато Хазрат Айша пристигна новина и всичките отидоха с Айша до Басра и гавърнер каза да нямате хората को Басра. Талха и Зубер не от сърцето правиха бейт на Али. То повечето хора станаха с тях. И когато Али знаел за тази войска, той също приготви една войска и към Басра отиде. Пристигайки в Басра, той изпрати на един човек към Айша и Тала и Зубер. Първо той отиде при Айша и каза, че какво вие искате? Тя отговорила, че ние само искаме да поправим нещата. Тогава и този човек, който иде при Тала и Зубер, каза, че вие дали приготвяте битка за това? Те казаха да.
този човек отговори: ако ви искате да нещата да станат добри, този не е начин, с който да стане. Така ще има развод. И ако се убивате на един човек, и 1000 ще помагат на него и ще воюва за него, повече хора ще станат за него и така ще продължи тази война. Първо, цялата държава да стане един и след това да наказваме на лошите хора. Иначе в този развод, и ако ще дадем наказание, повече раздор ще има. Първо, властта да има и след това ще наказва. Слушайки, те казаха, че Хазрат Али така иска, тогава той трябва да дойде, ние ще станем с него. Тогава той този човек обещава на Али и те се срещнаха с един на друг и решаваха, че няма да има война, трябва да има мир. Когато тази война на Абдулла бин Саба, неговата група, и които бяха убийци на Осман, тази новина пристигна, те много имаха страх и скрито една група се събира. След съвет те решаваха, че ако мусулманите ще имат мир, ние ще имаме наказание. Затова ние ще пазим до себе си, докато мусулмани воюват помежду си. Ако ще има мир и ще има, и тогава ще има наказание за нас. Затова няма да стане мир. Хазрат Али също пристигна там и следващия ден в това място той се срещна с Зубер. Хазрат Али каза, че вие приготвяте войска да се воюват с мен. Дали пари Бога им приготвяхте нещо да представяте? Защо унищожавате този ислям с ръцете си, за който много трудности вие имахте да служите на тази религия? Дали аз не съм вашия брат? Защо тогава? Първо, мислехте, че не е позволено да биваме един на друг и сега мислете, сега е позволено. Ако нещо ново има, тогава трябва да кажете. Когато няма нови неща, тогава защо сте срещу мен? Тогава Сталин каза, той беше с Зубер, че вие казахте на хора да убиват на Осман. Али отговори, че аз прокълня на тези хора, които убиваха на Осман. След това Али каза на Зубер, дали не помниш, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, кълня се името на Бога, ти ще воюваш с Али и ти ще бъдеш жесток. На Зубер каза. Слушайки, Зубер се върна при войската си и се кълня се, че той няма да воюва с Али. И каза, че той не мислил правилно. Когато тази война имаше във войската, всичките имаха мир, сега няма да има война, ще има мир. Но лошите хора имаха страх, който имаше разпорядък, те имаха страх. И когато през нощта да спират този мир, онези хора, които бяха за Али и Айша, Зубайр и Тала, те нападнаха през нощта на войската и тези бяха, които бяха в другата войска, те нападнаха на Затали и на войската на Затали. Лицемерите от двете страни, към Айша и Али, бяха хората, еднакви хората, те нападнаха един на друг. Резултат това беше, те не воюваха помежду си, така има резултат. Те има един шум и всеки мисли, че другия измамник, че това беше само едно план от няколко хора. Когато започва война, Али вика,
някои хора да се обещава на Тайша, може би чрез нея да има спират. Представиха камилата на Тайша, но резултат излиза по лошо. Лицемерите, гледайки, че ние няма да имаме успех, те стрелиха към камила на Тайша. Тайша бързо вика на хората: о, хората, изоставете войната и помнете на следващия живот. Но лицемерите, те стрелиха на камилите на Тайша. Хората на Басра бяха с Тайша. Те имаха, че се много си ядосваха, гледайки тези неща, и те, вземайки сабите си, те нападнаха на другата войска. И така стана, че камилата на Тайша стана център на войната. Последователите и стоиха един на друг и те бяха убити, но не оставиха камилата. Аз Зубайр не участва в битката, отиде на една страна, но един много лош човек, отивайки на него, че той се молеше, той прави мъченик на него. А за Тала в битката, заради тези лошите хора стана убит. Когато битката беше много силна, гледайки това, че войната няма да свърши, докато Тайша няма да отиде от полето, някои хора режиха краката на камилата и камилата седна на земята. Тогава спира войната. Гледайки тази случка, Али имаше много стана тъжен, но когато войната свърши, когато убитите хора се смираха с Талха, Хазрат Али много съжалява. Тези случки да разказват. В тази битка последователите нямаха участ. Това беше един развод от тези хора, които убиваха на Усман. И Талха и Зубайр правиха бейт на Али, защото те промениха мненията си и те казаха, че Али е халиф, но бяха убити от някои лоши хора. И Али поръкали на убийците на техните убийци. Али приготви за Тайша, за камила, и той дойде да и онези хора, които искаха да минава с Тайша, той ги изпрати. Този ден Тайша искаше да се върне. Али дойде при Тайша и стана за нея и в през хората. Тайша излиза и каза: о, синовете ми, ние давайки болка и не правейки правилно, ние се ядосихме един на друг. Заради този развод никой човек да стане жесток с другия. Кълня се името на Бога, между мен и Али отначало нямаше разногласие, освен каквото има един мъж и за малките роднини, които имат нещата. И Хазрат Али, аз продължавам добрините си. Хазрат Али каза хората. Хазрат Айша каза истината и много хубави неща. Между мен и Хазрат Айша само имаш това разногласие. Хазрат Айша в света и в другия свет и жената на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Али много мили дойде с Айша. Али заповяда на своите синове те да отиват с Айша и след един ден трябва да се върнат обратно. Муслим Мауд разилла таланху, сега четох от Табри. Муслим Мауд разилла таланху каза, че Талха и след пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана жив, след мъчението на Усман, когато мусулманите имаха разногласие, една група каза, че убийците на Усман ние трябва да вземаме отмъщението.
и глава Талха и Хазрат Зубайр и Айша станаха. Но другата група каза, че сега има разногласие в през мусулманите. Хората умират. Първо трябва всичките мусулмани да станат единни. Исляма да има сила. След това ще вземаме отмъщение от тези хора. И тази лидер за тази група беше Али. Това разногласие толкова стана, че Талха, Хазрат Зубайр, Хазрат Айша и обвиняваха, че Али иска да защитава тези хора, които бяха убийци на Усман. И Али обвинява, че тези хора гледат себе си. Те не гледат полза на исляма, който каза веднага да вземем отмъщението. И разногласие стана много силно. И след това започва войната. Такава война, където Айша беше глава. Тя сядайки на камината каза да воювате. Хазрат Талха и Зубайр участваха в тази битка. Когато двете групи воюваха, един последовател отиде пред Талха и каза: Талха, ти помниш, че на това ти и аз бяхме при пророка саллалаху алейхи ва саллям, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: Талха, едно време ще дойде, че ти ще стане на другата войска и Али ще бъде в другата войска. И Али ще бъде на истината. И ти ще бъдеш грешен. Талха това слуша и той знае всичко. Той каза: помня това нещо. И веднага той изостави войската. Когато той отиваше изоставяйки войската, че да изпълнява думите на пророка саллалаху алейхи ва саллям, един лош човек, който беше от войската на Али, отзад, той убива на него. Той стана мъченик. Али седеше. Този убиец, мислейки това, че аз ще имам награда. И тичайки дойде и каза, че о амирул муминин, да има блага вест за вас, че вашия враг е убит. Али каза: кой е враг? Той каза, че о амирул муминин, аз убих на Затала. Али каза, че о човека, аз давам от пророка саллалаху алейхи ва саллям една блага вест, че ти ще влизаш в ада. Защото пророк саллалаху алейхи ва саллям един път каза, че когато аз и Талха бяхме при него, че о Талха, ти ще имаш унижение за истината и един човек ще убива на него и Бог ще го хвърли в ада. Битката Сафин стана. В разказите пишат, тази война между Али и срещу Муавия стана 37 хиджри стана. Сафин между Ирак и Сирия има едно място. Али от Куфа излиза с войската. Когато пристигна до Сафин, гледа, че Сирията от войската от Сирия, глава беше Амир Муавия, седеше там. И една група имаше до Дрефрат. Али каза: ние не искаме война. Ние да имаме мир с Муавия. Но Амир Муавия не искаше мира. И Сирия, тази войска спира на войската на Али да не вземат вода. И така войската на Али напада на войската на Сирия, нападаха и те имаха успех и победиха. Али позволява на другата войска да вземат вода. Те не дадоха вода, но Али, когато победи на река, той не спира на другата войска да вземат вода. Амир Муавия казваше, че Али да даде убийството на Усман на тях, когато им хората които искаха мир, те поговориха с един на друг. 37 хиджри започва войната. Преди войната хората нападнаха един на друг, но заради страх те не нападнаха.
те искаха да има мир. Групите съгласиха, че в тези месец, който забранено е война, да не воюват, но нямаше успех. И в началото на Сафар пак започва войната, когато война продължаваше и нямаше резултат. Емир Мавия, той нямаше сила. Хазрат Амр бин Ас свети на него, че на копията оставяте Корана и казвате да има резултат така. Така правиха. Тогава имаше разогнание войската на Тали. Много хора казаха, че да лишаваме по думите на Тали. Така Тали вика войската назад и спира войната. И хората съгласиха с Емир Мавия, че да вземат един човек тук и натам и двама чрез Корана да решават. В историята казват тази случката Тахким. Шам сирите взеха на Амр бин Ас и Али каза за името на Абу Муса Ашари. И те правиха един договор и така войските отидоха оттам. То пише в историята Ибн Касир. Втория халиф така разказва тази случка в тази война с Мавия. Те така правиха, че на копиите сложиха Корана, че както Коран решава, това беше решение. Трябва да имаме съдите. Тези хора, които убиваха на Усман, които след убиването на Усман, те участваха с Али, те дадоха сила на Али, че те правилно казват. Дайте един човек за решаване. Аз Али не беше съгласен, но тези хора, които имаха измама, те казаха на Али, че дайте един човек за мира. От Мавия, Хазрат Амр бин Ас и от Али, Хазрат Абу Муса Ашари станаха да решават. Този Тахким беше за убиването на Усман и беше условие, че да решава чрез Корана. Че убиването на Усман, тази случка, ще решават. Тези хаками, тези хора бяха за това решават чрез Корана, които са убийци да решават. Но Амр бин Ас и Абу Муса Ашари двама имаха съвет и решаваха, че първо да изоставим от главата на Али и на Мавия. Дадоха работа за това, че за убиването на Усман да решават. Но тук двама, които решаващите бяха, те решаваха първо двама да изостават поста си. След това ще говорим, защото всичките мусулмани, заради тези хора имат проблеми. Те така мислиха. И след това свободно мусулмани да решават на когото те искат да вземат халиф. Тази работа не беше дадена на тях. Това беше неправилно, за което те започваха да мислят. Защото не беше тази работа, която беше дадена на тях. Но те правиха един събор и Амр бин Ас каза на Абу Муса Ашари, първо вие да зовете, след това ще решам. Абу Муса Ашари зови, че Али не е халиф. След Амр бин Ас стана, той каза, Абу Муса за Али каза, че той не е халиф. И аз също съм съгласен с него. И мисля, че Али не е халиф. Но на Мавия казвам, че той не е. Той ще стане глава. И казвам, че той е амир.
Амр бин Ас беше много добър човек, но това време муслим каза, че аз не искам да казвам, защо той е решавал така. Че въпреки какво стана с него, той слуша на хората. Това е една отделна тема. Не искам да говоря за тази тема, но той не решава правилно. И хората на Муавия каза, онези хора, тези хакмен, те решават за Хазрат Муавия, а не за Хазрат Али. Но Али не взе това решение, каза, че не беше работата на тези решаващи за тази. И нито тази това решаване чрез Корана. Тези измам на сина Али, те дадоха сила да има решаващи. Те вдигаха шум, че защо правихте така. И в религията не трябваше такива хора. Али отговори. Първо, това беше в договора, че тяхното решение стане чрез Корана, което те не починяваха. Те не решаваха чрез Корана. Друго това, че вие казахте да има такива хора да решават. И сега вие казвате, че защо аз правих един човек. Те казаха, каквото ние казахме, това беше нашата грешка. Но въпросът е, вие защо слушахте на нас? Тези измамни си хора казаха, че ние също грешихме, вие също. Ние също грешихме и вие също грешихте. И сега имаме прошка и вие също да имате прошка. И да казвате вие каквото вършите не беше правилно. Те искаха, че ако Хазрат Али отказва, те ще няма да правят бед, че срещу исляма той върши. Затова не участва в неговия бейт. Ако той казва, че аз греших, и ако Али не съгласява, тогава каза, че той не върши като исляма, не правим бейт с него. И ако той каза, че да, аз греших, и каза, че аз искам прошка, тогава неговия халафът няма да продължава. Онзи човек, който толкова голям грех прави, той как се стане халиф? Аз дали, когато слуша тези неща, каза, аз не правих никаква грешка. За тази работа, която правих съдия, това е позволено чрез шарията на исляма. И дадох условие, че каквото те ще решават, ако чрез Корана и хадис се стане, тогава ще приемам, иначе не. Тогава аз няма да приемам. Те не изпълняваха това условие и не изпълняваха своята работа както трябваше. Затова аз няма да приемам тяхното решение. Те хората не приеха това. Те изоставиха байт и станаха хаваридж. И те приготвиха нова религия, че няма халиф. И много мусулмани, които решават, трябва да починяваме. Че един човек да починяваме, това е срещу ла хукма илlallah. Битката Нехерван, който са на 38 хиджри, Нехерван Багдад и между Васта има едно място. Хазрат Али и Хаваридж там имаше война. Ибн Сир, Тафсир Ибн Сир пише, че Сафин да решават Али Абу Муса Ашари, от Амир Мавия, Амр бин Ас се анаха съдите в историята. Казва Тахким тази случка. За Тахким една група на Хазрат Али имаше разногласие и те станаха Хаваридж. Тези Хаваридж каза, че Али да има прошка и да не стане халиф. Тогава Али отказва от това. Али, защо той отказва? Поради разказах. Али пак приготвих срещу
Мавия, но Харидж приготвяха за война. Абдулла бин Вахаб те правиха имам и от Куфа към Нехрван отидоха Харидж в Басра и приготвяха една група и Абдулла бин Вахаб тази група стана с него. Един последовател на пророк саллаллаху алейхи ва саллям Абдулла бин Хабаб убиваха на него и убиват на неговата жена режи кай нейния корем и убиваха трима човека. Когато тази новина пристига до Хазрат Али изпрати на Харис бин Бура. Когато Хазрат Харис отиде там като посланик, Харидж убиваха на него също. Гледайки това не, Хазрат Али не отиде към Сирия и 65,000 хора, които той приготви за Сирия, вземе като отиде към Харидж. Когато пристигна до мястото на Нехрван и покани за Харидж за мира и Абу Юнсари даде на знаме, който дойде под това знаме, няма да има война. И Харидж, които бяха 4000, 100 хора участваха с Али и голяма група се върна към Куфа. Само 1800 хора, Абдулла бин Аб Харджи, напредваха и воюва с 65,000 хора, където всичките Харидж бяха убити. В една традиция Харидж бяха, които 10 човека, само те бяха пазени. И от войската на Стали 7 човека бяха убити, станаха мъченици. Абдулла бин Рахман каза, когато Али се върна към Басра, жена на Наби Карим саллаллаху алейхи ва саллям отиде при нея и каза, той каза, че вие да отивате с защитата на Бога. Наистина вие сте на правилния път и истина с вас. Пророк каза, че ние да оставим в къщите. Ако нямаше страх да не починявам думите на пророка саллаллаху, аз да отида с вас. Но своя син Умар и изпратя с вас, който е най-първо. И аз обичам на него много. Това ще продължи в следващия проповед, следващата седмица. Днес също в Пакистан и Алджазайр казвам да се молят за тях. Алжир има една блага вест в 2-3 дни. Различните съди, много ахмади, които имаха жалба, те ги освободиха. Нека Бог за тези съди, които имат справедливостта, да им награди и на системата и на съдите да даде възможността да решават правилно тези жалби, които има срещу ахмадите. В Пакистан има няколко офицери, и които отиват далече от справедливостта и използват своята сила неправилно. Нека Бог да им даде възможността да хвърляйки враждебността срещу Ахмадия джамаат от сърцата си да гледат нещата. Хората, на които Бог знае, че те няма да поправят, нека Бог да ги наказва скоро. И за ахмадите в Пакистан да има мир и спокойствие. Ахмадите, които живеят в Пакистан особено и се молят и навафел да Rabbi kullu shayin khadim wa rabbi fafazni wansurni warhamni da chetat. Allahumma inna najaluka fi nurihim wa na'udhu bika min shururihim da recitirat. Astaghfar и друг шрифт да рецитират. Сега има много нужда за това. Нефел маз да се молят, както ви казах. Нека Бог да им даде възможността, че да поправи положението в там. След молитвите има джаназе. Първо джаназе е
госпожа Хунда Абас бин Абдул Кадир мъченик беше неговата жена. И 20 ноември тя почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун тя почина. И баща и доктор Мохаммад Ибрахим, Кинг Едвард Медикал коледж, четейки 1926 година и от приятел си, който беше Ахмадия. Той прави бейт с жена си също по ръката на муслиман. 51 година той прави сватба, Умда Себа и Абас бин Абдул Кадир с него, който беше Молана Абдул Маджид последовател, беше внук на него и Сайида Сара Бегум Себа, жена на втория халиф, големия брат професор Абдул Кадир. Неговия син беше 1974 година. Нейният мъж професор Абдул Кадир стана мъченик в Хайрпур. С много търпение тя беше много търпелива и тя беше съгласна както Бог искал. И брат пише, че Абас беше много добър човек. Дано той да беше на правилния път, да отговори на него. Аз се гордея, че където моя мъж беше убит, това е правилният път. Една приятелка беше на Умда Себа по времето на училище, Шфика, който стана жена на Джана Зяул Хак. След когато стана нейният мъж председател, жена каза, всичките хора идват да се срещнат с мен, но Хунда не идва. Когато Умда знаела, тя отговори, че аз не искам да срещна с такъв жена на такъв човек, който на моя любим имам обещания Масих алейхи салам и е враг на неговия джамат и никога не се срещна с нея. Тя имаше много добри атрибути и чистота, много добра жена беше за молитва и постеше, казваше на децата да даваше данъка закат. По пътя на Бога харчеше през Рамазана, приготвяше храна за много хора. С халифа имаше много силна връзка. Тя пишеше постоянно писмо с ръката си на мен и четеше книгата на обещания Масих алейхи салам и другите книги тя четеше, литературата до 2006 година. Малка дъщеря доктор Амра в една катастрофа с две децата почина. Тя беше много търпелива за това и даде много хубав пример за търпението. Всичките роднини заради нейните добрите атрибути обичаха на нея. Ахмадите роднини също обичаха на нея. Тя остави 3 дъщери, двама синове, които Америка, Канада и Норвеж живеят. Нека Бог на всичките децата и на техните деца на потомството да даде минута да продължават нейните добрини, да увеличава мястото на почин на нея в рая. Следващото джаназе има Ризван Сайед Наими от Ирак, 13 ноември. Тя почина беше 70 годишна. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Нейният син Мустафа Наими пише, моя баща гледа пари за Сайед Абдул Кадир Джилани, който на него дал своите бувки. Баща не взе бувките, че аз не съм толкова добър да вземам бувките на Сайед Абдул Кадир Джилани, но Сайед Абдул Кадир каза, тогава той взе и се бува. След това Сайед Абдул Кадир Джилани казвайки на един човек, каза, че ти да отиваш при тази група. След това Ризван Амини в съня се срещна с пророка саллалаху алейхи ва саллям.
след няколко години той знае чрез МТА за Ахмадия Джамаат звън каза в Сания, когато е съсинен с пророк Сърсърм, че той е обещания Масия Алейхиссалам дошъл. Тази група, където Шейх Абдул Кадир каза този да отивам при този джамаат, той беше халифът на Масих и неговия джамаат. Тогава 2012 година той прави бейт. Той беше много добър и много обичаше на халифа, много проповядваше. Въпреки че беше слаб и болен, но в града си той много проповядваше, посветваше на своето семейство, че да правят бейт и да участва в джамата. Неговия син и жена и брат на жена правиха бейт. Нека Аллах да даде сила да имат твърди стъпки и да продължават добрините, както той беше добър, да увеличава мястото на неговото място в рая. И Малик Мухаммад Али Саб Хачка е следващото джаназе от Саргода. Мухаммад Афзал Мураби Сисла Кения има баща му. 20 август почина и беше 90 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. И 1974 година той беше Сирия Мола на мурбиян на мисионерите. Той много уважаваше. Той спазваше тахаджуд молитва, спазваше молитвите си, беше гостоприемлив, помагаше на бедните, беше търпелив и помагаше на роднините. Много добър човек беше. Рецитираше Корана всеки ден и много учи децата Корана. Три синове и 11 внуци той изоставил. Мухаммад Афзал Зафар Мураби Сисла Кения, както ви казах, неговия син, който беше в Кения, беше, затова той не участва в джаназе. Нека Бог да му даде търпение, да прощава на починалия и да увеличава неговото място в рая. Следващата джаназе е господин Есан Ахмед Лахор, е синът на Шафкат Махмуд. 27 юли той почина заради коронавирус. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Хазрат Мौलवी Нуруддин Аджмал Голеки, ज़िला Гуджарат, последовател на обещания Мусилам, беше внук на него. Иршад Ахмед Сайб Гуджранвала беше неговия внук. Халка Рачна Таун, като председател той е служил и делегат като секретар на Мубайн той служи. Много проповядваше за благословението на Бога. Бог дал възможността той да прави 8 Ахмади. Жена и двама синове той изостави. Господин Ханан Ахмед, Масур Ахмед 6 години, Мубин Ахмед Тахир 3 годишен и Сайр Ахмед 5 годишна момиче. Баща, майка и брати и сестри той изостави след себе си. Нека Бог да даде търпение на всичките на децата, да помага на децата и да следваме да продължават добрини като него и да увеличават неговото място в рая. Следващото джаназе Риязуддин Шамс, синът на Мулана Джалалуддин Шамс, 27 май почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Починалия последователи на Масих Алейхиссалам и за Мия Мухаммад Садик и правнук имама Мухаммад Секвани внук и Хаджа Убайдулlah Сайб, той също беше дядо, и Мулана Джалалуддин Шамс беше баща. Всички бяха последователи. Той беше муси, две дъщери, един син той изостави. Нека Бог им даде търпение на децата. Жена почина първо, преди това да прощава на него и да увеличава неговото място в рая. Неговия брат Мунируддин Шамс каза, че той имаше много атрибути, спазваше молитвите на децата, винаги посветва за молитвите, обичаше на халифа
И в къщата казваше да бъдем съвързани с халифа. Той пред 9 години той дойде мен. Въпреки че беше болен, много търпение той говореше с мен. Много мислеше с дъщерите си. Всички да казват, че винаги усмихваше и беше много добър човек, помагаше на хората. Нека Бог да прощава на него и да уличава неговото място в рая. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.